антиизборни за две точки. А. Народни представители за народно събрание. Б. Сега. Той е там, нали знаете, че ще се жърти. Колеги, когато кажете, си вземете микрофоните. Здравейте. Първото нещо, което искам да, така, да покажа моето възмущение, че днес имаше втора точка, която БСП беше предложила, и това е за компенсация за електроенергията на небитовите потребители. С други думи, компенсация за тока на малките и средни фирми. Това е много важен приоритет сега и това трябваше да бъде гласувано днес. Вместо това, ДПС, БСП и ГЕРБ гласуваха, че е по-важно да се върнем в дебата за хартиената бюлетина, отколкото да се компенсират малките и средни бизнеси за електроенергията. Това показва как се заменя важните въпроси за българското общество с тясно партийната желание да се открадне вота на българските граждани на следващите избори. Господин Петков, държите ли кода? Те са обаче ви казали, че има достатъчно време за приемане на това решение и че всъщност няма нужда да се променя мнение. И се движите за добро време. Сега, това, което ще се продължи в днешния ден, ние ще продължим да се борим за всяка точка на изборния кодекс, така че да се опитаме, въпреки че знаем, че големия срив на доверие ще дойде с хартиената бюлетина и там идва голямата кражба, но все пак днеска показахме, че последните 18 часа, които водихме дебат в зала, имаше причина защо това се направи. Успяхме поне да върнем паметта в камерите, да могат да записват. Верно, не през целия ден, както ние искахме, но поне по време на броене. Този тип малки победи пак си заслужават битката, но за съжаление тези малки победи няма да изместят голямата загуба на честността на българския вод, ако върнем хартиената бюлетина. Знаете ли, това, което ние казахме, е, че първия мандат за сега въобще никой, ГЕРБ въобще нищо не прави по въпроса. Продължаваме да се занимаваме с хартиената бюлетина като тема. Няма никакви коалиционни разговори. Вече станаха 2 месеца, откакто минаха изборите. Няма никакъв успех. Ние затова казахме вчера, че те са политически импотентни, защото за 2 месеца има нулев прогрес. Само се занимаваме с някакви измислени скандали и с хартиената бюлетина. За нас във втория мандат ние ясно казахме, че има 9 гаранции, една от които, за съжаление, е отказа от хартиената бюлетина, но ако тези 9 гаранции са спазени, защото още не е гласувана, ние ще поемем тежката отговорност за втория мандат, заедно с Демократична България. Но няма как да се очаква от всички партии в този парламент, че те ще гласуват за кражбата на честния вод на българските граждани и после ще ли да подкрепят правителство на малцинството, което е антикорупционно. Хартиената бюлетина мине днес, вие няма да предложите правителство с втория мандат, така ли? Ако хартиената бюлетина мине днес, какво означава това за нас? Това означава, че този парламент слага тясно партийната задача на ГЕРБ, ДПС и БСП да откраднат честния вод на българските граждани, да се върнем в невалидните бюлетини. Знаете, бяха 15% 2015. Това е повече от всички гласували в Бургас, Варна и Пловдив. И ако това го направят, това означава, че нямат никакво желание да има правителство от наша гледна точка, защото няма как един такъв парламент, който подкрепя хартиената бюлетина, след това да подкрепи правителство на малцинството, което е антикорупционно. Това ни е ясна гаранция, която ние изискахме. Няма как ние да предложим нещо, като първата гаранция, те просто я хвърлят в буклука като невалидна бюлетина. Да, благодаря ви. Последният протест, знаете, че беше... Последният протест беше организиран от Правосъдие за всеки и от гражданските организации. Ние не сме го организирали, но много е хубаво да се вижда, че българските граждани всъщност наистина им пука, че някой се опитва да им открадне вота. Българските граждани показаха, че както ние се борим вътре в тази сграда за техния честен вод,
така и те дават всичко от себе си. Беше тъмно, студено и излязоха на площада. Надявам се, че днес ние ще продължим доколкото часа трябва да отстояваме всяка възможна, дори малка победа в изборния кодекс, така че да се опитаме да гарантираме поне малко по-честен вот. Но за съжаление, големия разрив ще бъде в самото внасяне обратно на хартията. Знаете, че те дори не искаха да подкрепят в комисия отворения код. Ние, Демократична България, предложиха кода да е абсолютно отворен и точно тези хора, които казват леле, какво става с този код, даже не искаха да подкрепят този код да бъде отворен. Днес ще бъде и това разискване, така че нека да видим между отново политическото говорене и реалните действия къде ще застанат.